Здравейте! В това кратко видео ще ви покажа как може да се инсталирате MetaMask на браузъра на вашия компютър. MetaMask е програмка, Crypto Wallet, който се привързва към самия браузър на вашия компютър и ето тук, където има една иконка, от тук ще може да си го включвате след като го инсталирате. Сега ще ви покажа самия процес на инсталация. Написвате MetaMask в браузъра ви. Ето MetaMask Wallet. Отваряте сайта. Има MetaMask и за вашия телефон. Може да си го изтеглите като приложение. Ето тук пише изтегляне за Google Chrome. Тискам върху него и сега вече системата ще ме попита дали може да го добави. Натискам добавяне и тук потвърждавам добавяне на разширението. Ето виждате, тук се изтегля и след малко ще бъде добавено разширението към браузъра. Сега вече ще трябва да си регистрирам и мой портфейл. Нека само да изчакаме да завърши процеса на изтегляне. Ето вече е добавено разширението. Както ви казах, тук на иконката, като натиснете, може да видите вашия MetaMask. Сега се отваря съответно портфела, за да довършим самата регистрация. Само да зареди. Ето виждате, отваря се портфела на MetaMask и след малко самата система ще ни води нататък. Тук съгласяваме с общите условия, създаване на нов портфел. Съответно, отдолу потвърждаваме и тук трябва да въведем парола, с която ще си отваряме нашия MetaMask на нашия компютър. Трябва да бъде с голяма, малка буква и съответно да има и цифри. Хубаво и някакъв символ да добавите, като тиренце или нещо друго. Така, създадох паролата. Винаги си записвайте паролите, когато правите някъде регистрация. Съответно, тук вече бихме могли да изгледаме видеото за работа с самия wallet. Така, натискаме тук и сега вече ще се появят 12 думи. Тези думи трябва да ги запишете на един лист или пък може да ги снимате съответно с вашия телефон и снимката от телефона след това е хубаво да я прехвърлите на флашка, да не остане на самия ви телефон, тъй като с тези думи може да се отвори вашия MetaMask. Следващата стъпка, след като съответно запишете думите или като ги снимате, съответно тук бихте могли да ги копирате думите и след това да си отворите един файл в Word на вашия компютър и съответно там да ги поставите. Следващата стъпка е, аз съм направил снимката, отиваме напред и тук самата система вече ще поиска в празните поленца да добавя думите, които липсват. Гледам от самата снимка, която съм направил или пък ако сте ги записали някъде тези думи и вижте кои са липсващите думи. Добавяте ги тук в липсващите поленца. Четвъртата дума ми иска сега. И съответно осмата дума. Така, натискам бутона потвърждение и след това натискам бутона Готов. След това напред и MetaMask вече е създаден. Така, натискам бутона Learn More, за да се отвори за допълнителна информация. Нека само да зареди.
Така, тук бихте могли да прочетете малко повече за MetaMask. Аз нямам в момента да разглеждам сайта. Сега ще ти покажа как може да си отворите MetaMask на вашия компютър. Ето тук, отваряте си браузъра и след това натискате върху самата върху иконката, която е като пъзълче, натискате върху MetaMask и нека само да се отвори. След малко приложението трябва да се отвори, за да изиска паролата и да се отвори самия MetaMask. Очаквам да... Да, ето, отваря се. Така, затварям този прозорец. Тук натискам Got It, да почета информацията и така. Това е MetaMask. Вече от тук бих могъл да си създавам други акаунти, ако желая, но за това ще правя отделно видео, как се работи с MetaMask. Съответно, от тук може да се сменя мрежата в MetaMask, може да се избере мрежата на Binance и други мрежи. Както казах, това ще ви покажа в отделно видео, как се прави. С това нещо приключвам кратката информация за регистрация на MetaMask на вашия компютър. Благодаря за вашето внимание.